Здравейте, аз съм Красимир Цонев. Добре дошли на курсът React основи и отвъд. Курсът съдържа, както вече може би се досещате, основи на библиотеката React, като би било добре да имате някакви знания по веб програмиране, т.е. основни познания по HTML, CSS и JavaScript. Този курс покрива както основите на тази библиотека, така и state management, стилизиране и тестване. Надявам се той да ви бъде полезен. Ако искате да се занимавате с React, аз силно препоръчвам преди това да проверите другия ми курс на daskal.dev, който е за основите на веб програмирането. Както вече споменах, би било добре да имате това като знание преди да започнете работа с тази така популярна библиотека. Надявам се курсът да ви хареса.